Плевия град, в който са заровени многото ми сърца и стомаси на главоново, докато се източват трамвайните жили и копчините на пикан бетон, гаражите тир, покрайнините, незаконното строителство, изхвърлените гуми, плакатите за авточасти и топливо, огъзените буклучарници, кремиковци, метал снап и база бутонец, тайфите бръмбари от ламарина, облозганите стволове от есента държат по едно-две гнезда, подобно със сирек, издигнат на високо, а също зелето с набучените парцали по пръчките, развяни заради гаргите. Докато всичко това се изниже, срутват се вътрешните ми зандани и пътувам към нейния град. Мечтая и се протягам километри, съчинявам си къщите на нейното детство, съчинявам си изтърбушените развалини, умърлушените заводи на нейните чувства, ходенето на 4 крака, а понякога и на 5, тия поля, по които тревата пробягва, разпраща стълбове да съобщят новината, измислям всичко, което предстои да се случи. Макар че я няма, този град ме очаква наежен и топъл, неженен за никого, освен за мен и за победата на турския паша, който си е отрязал главата, защото вътре е жужжала една смалена империя. Как да изгоним тази империя от този град? Как да изгоним тази империя от тялото и на антична жена, от смръщването й? Доброволно слагам чалма и започвам да бръмча съвършено ядосано, защото този град е ятаган, безчувствен понякога, когато тя реши да се прибере в домашната ножница, а моята отрязана глава жужука от гадове, после мравясва и остават хитинови опаковки. Все още пътувам до този град покрай 14 годишни проститутки, облечени оскъдно в черно. Съвършено траурно ми показват един полицай. И аз мисля, защо е този траур? Нима този град отсъства или е премного горд да приеме българско гражданство? Само Тома Аквински ли му е жител? Аз съм единственият българин на този свят и мога да му дам гражданство, а градът ми измисля езици, гадни, грапави и хлъзгави, да се парзалям, без да се заловя за нещо, за нещата така устойчиви, Архимед, лостък, злом, да се роя в гърнето, събрало лайната на науките, царицата на науките, мъдрословието на света, като една демонстрация по шосето, Софиянски, върни мавзолея, в който лежи червената шапчица, моят фес, моята отрязана глава, с една муха, жива, нехваната от джуджетата, все още 7, но стават повече, може би 40, а може би 1001 нощи, в които се случват само фантазии и плевели. Нощи, плевя един град, където няма никога да вляза, но пътувам и се надявам, копая и враствам, съвсем плевелообразен, изпълзявам върху един полегнал Осман паша, който въобще не ще да си предава златната сабя на трудолюбивия с капчици победител. И второто стихотворение се казва Али. На Велишана, сред столетния пазар Свищов, на жижената по обед кръчма, смуче кафявата болярка, Сали, мумифициран тенекеджия, разкитал покривите на България.
Повтаряше: това си е самата истина, докато аз бърборех, че сред българите разбивачите на вили кръците са повече. Каквото и да кажех, той клатеше глава: самата истина, и вдигаше прозрачното ухо с анасон, за да улавя всеки звук на омекналата истина от бира. Али, с усмивката без предни зъби, повтори: самата истина това е, когато казах, че му трябва заболека. Поправи му: в Плевен смучал зърна на млади циганки, по-удобно е, добави. Срамува се и го прави рядко. И тък му вдигахме поредна чаша, връхлетя дебела, ниска жена, необичайно разярена, с накъсан сух език от твърда черна дървесина, но удрящ, бърз, болезнено надпукан. Минута само спря и го заплю. Обърна се и сред домати, кокошки, купувачи и купчини изчезна. Останах в ръка с бутилка и тракащи очи, подобно кастанети. Всеки има проблеми с жена си, просто се усмихна. Едва тогава аз разбрах, че Али, там, над многото етажи под небето, била пътеката му, друг не смея. 3 месеца откак синът умрял, и докато споделяше, възчерната жена изпъкна с очакващи очи. Той извади 20-тачка, тя я грабна, сякаш в магически фенер изчезна, шушнеща и вреска от хартия. Защо умря? Машини за комар и дългове, но не веднъж Али спасявал от дилото неясния си син, накрая не успял. Несретнет някакъв ми поясни: черната жена е изпреварвала с кърга парите да не пръсне, Али това съм забрала. И летния свищов се стече с камъни в огледалото на Дунав, с глъчта и полуголите студентки, забави ход, застина в маранята, преди да продължи в своето средновековие.